Да закрия директора. Закривам! Браво! Много ми беше забавно, много се притеснях вчера, че какво започва, какво се случва, какво ще бъде. Какво ще бъде, точно нямах никаква идея. И като започна всъщност идва една лекота и някакво облегчение на всичките, примерно дни, в които един или два месеца ти си нещо си полагал труд, но нямаш никаква идея какво ще се случи в този ден. Това защо сме леки хора. Много се кипва, че се получава и че... И че до оня ден имаше една изложба, която беше само тази в дъното. А сега, днес, имаме пълно ателие, което много хубаво. Хубави хора, хубави артисти, които се представят. А зрители? А зрители! Един път, такива зрители не сме имали сега. Радва се и това ме кеф. Да, имаме обещание за утре. Ето на Ира нещата вече. На Ира започва. И канец. А утре нейния перформанс ще ми е доста интересен. Да. Ако искате утре в 10, мога гледате при Юрий Дачев в предаването Рецепта за култура. Който се събуди, да. И да ме видите до средата, горе-долу съм окей. После изведнъж се притеснявам и нещо ми става. Ще видите, не знам, аз съм дали аз на клас. И започвам да говоря странни неща. И това си забравям долу. Това е интересно. Добре, аз не съм се виждал да кажа. Не, чак толкова, но обърках няколко дума. Втора... БДТВ. Да, БДТВ и... Браво!